Украина подновява преговорите с облигационерите за преструктуриране на дълга на стойност 20 милиарда долара. Петролът поскъпна. Народното събрание одобри предложението на Министерския съвет за изменение на закона за държавния бюджет на Република България. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги подробностите. Украина и притежателите на облигации започнаха нов кръг от официални преговори за преструктуриране на дълг на стойност над 20 милиарда долара, тъй като времето за постигане на споразумение изтича или Киев ще се изправи пред риска от потенциален фалит. Украина е под натиск да постигне споразумение за преструктуриране на дълга с кредиторите си, тъй като замразяването на плащанията, договорено преди две години след пълномащабната инвазия на Москва, изтича на 1 август. Тъй като плащанията ще бъдат възобновени след две седмици, правителството иска от инвеститорите да приемат по-големи загуби, което ще му позволи да финансира усилията си в областта на отбраната и да подготви финансови ресурси за възстановяване след края на войната. Според запознати, група от притежатели на украински облигации е подписала споразумения за неразкриване на информация и вторият кръг от преговорите е започнал тази седмица. Първият кръг от преговорите не доведе до споразумение миналия месец. Отделно от това, законодателите в Киев са подготвили проектозакон, който ще позволи на правителството да наложи мораториум върху плащанията по външния дълг, наричайки го технически ход, необходим за осигуряване на финансова стабилност и устойчивост на дълга. Законопроектът, представен от ръководителя на партията на президента Володимир Зеленски, има за цел да даде възможност за спиране на плащанията по международния държавен дълг и държавно гарантираните задължения. Номинираният за вице-президент на Доналд Тръмп за президентските избори в САЩ Джей Ди Ванс се противопостави на военната помощ за Украина. Той говори на Националния конгрес на Републиканската партия в Милуоки. Речта му включваше много от основните принципи на тръмпизма. Ванс обеща да отдаде приоритет на местното промишлено производство пред китайския внос и предупреди съюзниците, че вече няма да се возят безплатно при осигуряването на световен мир. Той заяви, че правителството трябва да направи повече в помощ на работническата класа, като ограничи вноса, увеличи минималната заплата и се противопостави на корпоративното ухолство. Тези позиции, които противоречат на традиционно про-бизнес ориентираните позиции на Републиканската партия, следват тясно програмата на Тръмп. Демократите изтъкнаха строгите му възгледи против абортите и заявиха, че той ще прокарва крайно дясна програма на поста си. Ванс обвини политиците от кариерата като президента Джо Байден, че унищожават общности като неговата с злополучни търговски политики и войни в чужбина. Приключихме с обгрижването на Уолл Стрийт. Ще се посветим на работещите хора, изтъкна още Ванс. Първият дипломат на Русия даде знак, че предпочита кандидата за президент на Републиканската партия Доналд Тръмп и особено неговия кандидат за вице-президент Джей Ди Ванс, като похвали заявения от тях интерес за сключване на споразумение за прекратяване на войната в Украина. Акциите на американските технологични компании бяха на път да възстановят част от спада си тази седмица, тъй като оптимистичната информация за приходите на Taiwan Semiconductor Manufacturing помогна за възстановяване на настроенията в сектора. Фьючерсите на NASDAQ 100 се повишиха с 0,4%, след като индексът преживя най-лошия си ден от 2022 година насам, а Nvidia, Advanced Micro Devices и Super Micro Computer отбелязаха силен ръст в предварителната пазарна търговия. В сряда те бяха силно засегнати от опасенията, че САЩ може да наложат по-строги ограничения на компаниите, които снабдяват Китай с модерни полупроводникови технологии, но секторът получи тласък от резултатите на най-голямата компания за чипове в света – TSMC. Компанията повиши прогнозите си за целогодишен ръст на приходите, което е сигнал за увереност в перспективите за глобалните разходи за изкуствен интелект. Анализаторите заявиха, че сравнително силният сезон на приходите и очакванията за намаляване на лихвените проценти от страна на Федералния резерв и други централни банки също подкрепят настроенията. Европейският индекс Stoxx 600 добави 0,3% към стойността си.
Петролът поскъпна след най-големия дневен скок от месец насам, след като запасите от суров петрол в САЩ отбелязаха третия си пореден седмичен спад. Сортът Брент се търгуваше над 85 долара за барел, след като вчера поскъпна с 1,6%, а West Texas Intermediate близо до 83 долара. Запасите в САЩ се свиха с 4,87 милиона барела през миналата седмица до най-ниското ниво от февруари насам. Въпреки че запасите обикновено намаляват по това време на годината, те са под 5-годишната средна сезонна стойност. За продължаващото поскъпване на петрола до сега допринасят съкращенията на доставките от ОПЕК Плюс, които компенсират увеличеното производство от страни извън картела. Очакванията за по-хлабава парична политика на САЩ също подпомогнаха петрола, както чрез повишаване на апетита към рискови активи, така и чрез отслабване на щатския долар. По-евтините зелени пари правят стоките, чието цени са в тази валута, по-привлекателни за повечето купувачи. В същото време сроковете за доставка се увеличиха, което е сигнал за стабилно краткосрочно търсене. Южнокорейският технологичен гигант Samsung Electronics заяви, че придобива Oxford Semantic Technologies, британски стартъп, специализиран в технологии, които могат да се използват за по-сложни приложения с изкуствен интелект. Samsung не разкрива каква е стойността на сделката. Oxford Semantic Technologies е специализирана в технология, която сравнява информация като взаимосвързана мрежа от свързани идеи и отразява човешкия процес на разсъждение. Освен това, може да се използва за по-добро персонализиране на приложения с изкуствен интелект, като AI на телефоните на Samsung, гласи изявление на южнокорейската компания. Въвеждането на Galaxy AI даде така необходимия тласък на продажбите на серията Galaxy S на Samsung, докато хардуерните подобрения достигнаха определен праг, а това засегна растежа на премиум сегмента през последните години. AI може да бъде новия двигател на растежа, така че Samsung иска допълнително да подобри Galaxy AI. С 19 гласа за, членовете на парламентарната комисия по бюджет и финанси одобриха на първото си заседание предложението на Министерския съвет за изменение на закона за държавния бюджет на Република България. Промяната се налага заради актуализирания с 271 нови приоритетни проекта по инвестиционните програми на общините до 2525 общо. Кметовете на общини могат да променят приоритетните си проекта в инвестиционните им програми в срок до 31 март, до 30 юни и до 30 септември 2024 година. Бюджетът на програмата вече беше прегласуван през април с изтичането на първия краен срок. С изменението на инвестиционната програма за общински проекти, прогнозният размер на проектите за целия период става 6,226 милиарда лева. Именно български шампион губи с 0 на 1 при гостуването на Динамо Батуми, но успя да се класира за втория квалификационен кръг на Шампионска лига с общ резултат 3 на 2. Отборът на Георги Дърменджиев спечели първия матч преди седмица в Разград с 3 на 1 и бе фаворит за реванша, но срещна неочаквано голяма съпротива от шампиона на Грузия на Батуми Арена. До края Динамо владееше повече топката и имаше отлична възможност за втори гол в 88 минута, но диагонален удар на Гомис срещна левия страничен стълб. Във втория кръг Лудогорец очаква шампиона на Беларус Динамо Минск, който във вторник елиминира армейския Пюник с общ резултат 1 на 0. За Лудогорец. Това бяха по-важните акценти до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.